Испания и Португалия. Какви хора само, а? Кръвта кипи, а не тече. Толкова са емоционални, че плачат, докато си купуват хамон в магазина. От радост. Уж тъжни, а танцуват. Обичат се, ама раздават шамари. И литературата им е същата. Затова и литературният фестивал с фокус Испания и Португалия мина под слогана "Нов прочит на познати думи". И за да представим разнообразието на южняшки емоции, създадохме речници за тях. За всяка по 50 значения. Различни автори ни помогнаха да съберем определенията, а те варираха от прости думи до почти кратки разкази. Така посетителите на фестивала се запознаха с гнева, който е ютия. Крие се в пясъка на плажа или чака на опашка пред гише в държавна институция. Нежността пък е опрян във възглавницата пистолет. Времето между два удара на сърцето или вид шевна машина за душата. Страстта се превърна в мравка. Също караше яйцата в олиото да побеляват. А тъгата бе сравнена с ефтина ганайска дрога. Малките речници си станаха хит. Само дето не бяха малки. А фестивалът се превърна в място, на което наистина само литературата има значение. Понякога повече от едно.